Кои филмите се навеќе ми се опера тоа? Па на мене ми се навеќе свидат хорорки. Хорор филмовите. Пето 13-ти минути на вещерките. Било први да отворите, че да сам. Make your choice. Нема напаяние, не ли кажаме? Петата се гледа на жената, петичката. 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 От петите. Мръсната му цвета на ги я изкинам. Петичката. Мръсната му цвета на ги я изкинам. Петагата. Мръсната му цвета на ги я изкинам. От петите. Мръсната му цвета на ги я изкинам. Петичката. Мръсната му цвета на ги я изкинам. Петичката. Да, робата мръса. Хай я ки петагата. Со кои се ги пушта ми от загърчина. Петагата. Я убавам. Абе то робата ги я изтрава. Петата се гледа на жената. Петичката. Петагата. Петичката. Петагата. Мръсата му цвета на ги я изкинам. Петите. Мръсата му цвета на ги я изкинам. Петагата. Мръсата му цвета на ги я изкинам. Петичката. Мръсата му цвета на ги я изкинам. Мръсата му цвета на ги я изкинам. Петичката. За Рамазан Байрамева, за Айнур, Мачев Айнур. Петагата. Часовникот што звони од сон ме буди. Петагата. Не знам дали веќе зората почнула да руди. Страх улица Брестова. Петагата. От петите. От петите. Мръсата му цвета на ги я изкинам. Петичката. Мръсата му цвета на ги я изкинам. Петичката. Робата ги я издрапа. Има ти ги издрапата. А не флисори, не свори швеца. Ти издава мя швеца. Ти изкина то робичката мръста. Петите. Та мръсата суканица ги. Петичката. Шерпетлията та робата. Петичката. Шерпетчето не. Петото да. Готи и бай. Майкъл Майер. Нокта на вещерките. Масака. Енглерите да го попадна с тоя ножа. Исто како на осата майка му изплане тази плети. И поковари го. Помесари го. Мачев Айнур. Петата се гледа на жената. Петичката. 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 Петагата. Петагата. От петите. Пета нема, ако е скапана, а не я била. Фърли го.